Предаването се реализира със съдействието на Евратек, единствен оторизиран вносител на Шкода за България. Последният кръг от националния шампионат по затворен маршрут се проведе на пистата до гръцкия град Серес. За разлика от началото на сезона обаче, в неговия край имаше доста повече участници. Писта Серес е първото място извън България, където от няколко години се провеждат кръгове от националния шампионат по затворен маршрут. Това се случи след като дълги години Юрали, впоследствие Рали Сърбия, беше кръг от националния рали шампионат и след като град Гюргево в Румъния стана кръг от националния шампионат по автомобилизъм за жени. След тържественото откриване започна същинското състезание. Старт в серия 1, наречена Супер. Колоната поведе Спирос Хавенетидис, номер 212 с Peugeot 106. Хавенетидис, както знаете, се състезава с български лиценз на благоевградския клуб Диамо. Още от първите обиколки Спирос Хавенетидис се откъсна доста напред от останалите състезатели. Това не е толкова необичайно при условие, че надпреварата се провежда на домашната му писта, която гръцкият състезател познава доста добре. Най-отзад в колоната се движеше Ивайло Цветков, номер 252 от Жико Моторспорт с ВАЗ 2101. Ивайло Цветков от тази година се състезава в шампионата по затворен маршрут за видинския отбор. За съжаление, през сезона успя да вземе точки за генералното класиране в серия Супер само от състезанието в Велико Търново, но в клас Х1 Ивайло Цветков стана шампион за 2013 година. Мирослав Йотов, номер 288 от Евко Рейсинг с Toyota Corolla, се движеше трети по трасето, след Спирос Хавенетидис и Александър Павлов. Четвърти по трасето се движеше Огнян Пътенов с номер 229 от Hobby Car с ВАЗ 2101. Борбата за второто място в серията се водеше между Александър Павлов, номер 204 от АСК Контрол с Citroen Saxo и Мирослав Йотов с номер 288 от Евко Рейсинг с Toyota Corolla. Дистанцията на Спирос Хавенетидис пред останалите вече беше наистина значителна. Освен състезанията по затворен маршрут, Хавенетидис участва и в още един български шампионат, този по планинско изкачване. Там той също взима участие само в определени състезания, тези в Благоевград и Кюстендил. В края на дългата старт-финална права Мирослав Йотов с номер 229 успя да изпревари Александър Павлов с номер 204 и зае втора временна позиция по трасето. До края на състезанието Александър Павлов не можа да върне позицията си. С четвъртото си място на писта Серес 2 Огнян Пътенов, номер 229, успя да се класира на трето място в клас Х2 в годишното класиране, но в генералното класиране на серия Супер Пътенов стана вице-шампион за 2013 година. Разстоянията между състезателите станаха твърде големи, за да има изпреварвания между тях. След напрегнатите и драматични последни три кръга от шампионата, писта Серес 2 се оказа доста спокойна, поне в серия Супер. Александър Павлов, номер 204, също е участник в планинския шампионат. В националния шампионат по затворен маршрут за 2013 година
Павлов се пребори за трета позиция в генералното класиране на серия Супер и второто място в клас Хикс-2. В същинското състезание в неделния ден в серия 1 Супер не успяха да стартират Росен Костов от Плевен Рейсинг с Peugeot 106 и Божидар Тасков от АСК Диамо с Citroen Saxo. Александър Павлов загуби шансовете си за второ място в това състезание. Той доста беше изостанал от своя пряк противник Мирослав Йотов. Огнян Пътенов през тази година взе участие във всички кръгове от националния шампионат по затворен маршрут, с изключение на двете състезания на писта Дракон, край пловдивското село Калояново. На пето място в серията завърши Мирослав Петков, номер 225 от Рангелов Моторспорт с Peugeot 106. От по-бавно движещите се в групата на 6-то място се класира Михаил Симеонов, номер 217 от Bullcam Racing Team с Citroen C2. Седми остана Димитър Пенчев, номер 216 от Ивко Моторс с Fiat Paleo. Осми гостът от Македония Ванко Мизовски с Застава Юго. Девети Димитър Тахтаджийски, номер 239 от Автолукс с Шкода Фабия. Десети Александър Борисов, номер 300 от Жико Моторспорт с Форд Пума. И 11 Ивайло Цветков, номер 252 също от Жико Моторспорт с ВАЗ 2101. Направи впечатление отсъствието на един от лидерите в тази серия – Ерменко Ерменков. Той беше натрупал голям аванс от точки в предишните кръгове от шампионата и реши да не се състезава в Серес. Ерменков стана шампион в серията и класа си за 2013 година с повече от 50 точки преднина пред втория. Кръгът в Серес в края на сезона стана традиционен за националния шампионат по затворен маршрут. Организаторите се опитват от 2 години да направят още един кръг на гръцката писта в началото на сезона. През 2012 година тази идея се провали, а през 2013 се проведе състезание заедно с Българската федерация по мотоциклетизъм, но на него участваха много малко автомобилни състезатели. През 2014 година Българската федерация по автомобилен спорт предвижда сериозни промени в календара и наредбата за провеждане на състезанията по затворен маршрут. От известно време в този шампионат назряват проблеми, на които досега не е намерено адекватно решение. Основният проблем на състезанията по затворен маршрут винаги е бил сигурността. Повечето от тях се провеждат на пътни възли в градовете, а не на истински писти. В календара за 2013 година за първи път преобладаваха пистовите състезания. 2 кръга се проведоха на писта Серес, 2 на писта Дракон и 1 на писта Долна Митрополия. В градска среда останаха само надпреварите в Велико Търново, Бургас и Русе. Победители на писта Серес 2 в серия 1 Супер станаха. Първи се класира Спирос Хавенетидис от АСК Диамо с Peugeot 106. Втори Мирослав Йотов от Евко Рейсинг с Toyota Corolla. И трети Александър Павлов от АСК Control Racing с Citroen Saxo.
Старт в серия 2 РС. Колоната поведе Венцислав Ридарски, номер 163 от АСК Диамо Сопел Корса. Втори по трасето се движеше Красен Василев, номер 117 от Евко Рейсинг с Рено Клио. Трети Стоян Апостолов, номер 102 от Елена Тим с Honda Civic и четвърти Валентин Будинов, номер 106 от BNB Racing с Ford Puma. Венцислав Ридарски беше взел голяма преднина пред останалите. Борбата определено се водеше за второто място в серията. Стоян Апостолов успя да изпревари Красен Василев. На писта СРС-2 участва и още един грък с български лиценз от АСК Диамо. Това беше Харлампос Кокалис, номер 164 с Рено Клио. Минко Минков, номер 123, се състезаваше с автомобил, взет под наем от Спирос Хавенетидис. Той обаче нямаше подходящите гуми за тази надпревара. Минков намери подходящи гуми от Росен Костов, за да се включи в състезанието. Това обаче се оказа временно решение, защото по време на надпреварата гумите се скъсаха от болтовете и автомобилът на Минков излетя от пистата. Това наложи влизането на кола по сигурността на трасето. Много странен прецедент се получи. Венцислав Ридарски отказа да последва колата на организатора и се движеше преди нея по трасето. Впоследствие Ридарски беше дисквалифициран от спортните комисари, но по съвсем друга причина. След като състезанието беше рестартирано, започна атрактивен двубой за второто място между Стоян Апостолов, номер 102, и Красен Василев, номер 117. В състезанието на писта СРС се включи и един съвсем млад пилот от Благоевград, Красимир Кирилов, с номер 159 от отбора на Автолукс с Volkswagen Golf. Стоян Апостолов си беше спечелил малка преднина пред съперниците си. Двобоят се прехвърли между Красен Василев, номер 117, и Валентин Будинов, номер 106. Под номер 127 се състезаваше Петър Пандалиев от Автолукс с Шкода Октавия. Пандалиев завърши четвърти в тази надпревара. И шампионът в серия РС за тази година, Ангел Григорчев, не взе участие в последния кръг от шампионата. Григорчев се оказа победител в 5 от кръговете на националния шампионат през тази година, което му стигна като резултат да спечели шампионската титла. Нека да припомним, че автомобилът на Григорчев получи повреда на предишния кръг – Дракон 2, което вероятно беше причината да не го видим на СРС. След състезанието срещу Венцислав Ридарски беше пусната контестация за това, че гумите излизат значително извън габаритите на автомобила. Като прибавим и неадекватното му поведение при излизане на колата на сигурността на трасето, спортните комисари решиха да дисквалифицират Ридарски от състезанието. На второ място Красен Василев. И на
на първо място Стоян Апостолов. След отстраняването на Венцислав Ридарски, победител в серия РС стана Стоян Апостолов от Елена Тим Бургас с Honda Civic. Втори – Красен Василев от Евко Рейсинг с Рено Клио. И трети – Валентин Будинов от B&B с Форд Пума. Старт в серия 3 Макси. Още в първия завой Константин Маршавелов, номер 5 от K2 Racing Team с Mitsubishi Lancer Evo 10, изпревари Пламен Камбуров, номер 6 от Автотранс с Mitsubishi Lancer Evo 9. Автомобилът на Камбуров получи технически проблем и той намали темпото, което стана причина да бъде задминат и от останалите участници в серията. Впоследствие Камбуров спря и се наложи състезателите да карат на жълти флагове, докато автомобилът му бъде преместен от трасето. Борбата за второто място се водеше между Ивайло Петков, номер 14 от Ивко Моторс, и Явор Карастоянов, номер 21 от Форд България с BMW M3. Константин Маршавелов направи голяма преднина още в началото на серията и сега от него се очакваше само да завърши това състезание, за да стане шампион в серия Макси и клас E-Max за 2013 година. Явор Карастоянов беше успял да изпревари Ивайло Петков и сега се движеше втори по трасето. След серията се разгоря голям скандал около дисквалифицирането на Ивайло Петков от състезанието. Бургазлията заподозря своя съперник Атанас Божилов, че е подал контестация против него и за това отстранен от състезанието. Причината обаче се оказа съвсем друга. Спортните комисари решиха да вземат точките на Петков, поради това, че той е изпреварил на жълт флаг, което е забранено в правилника. Двама от състезателите в тази серия не можеха изобщо да стартират в неделния ден, поради технически проблеми с техните автомобили, които получиха по време на тренировките в събота. Това бяха Веселин Николов от АСК Мирони и Емил Виденов от Автолукс. Това е едва третото състезание на Явор Карастоянов през този сезон. Той се включи на двете надпревари на писта Дракон и сега тук на Серес. Надяваме се през 2014 година да виждаме този състезател по-често на трасето. Борбата между Атанас Божилов, номер 7 от Ара Моторспорт, и Ивайло Петков беше за шампионската титла в клас Хикс 4 и за третото място в серия 3 Макси. Именно за това Ивайло Петков предположи, че е бил декласиран по подадена срещу него контестация от Атанас Божилов, което, както казахме, не е вярно. С третото си място на писта Серес 2 Атанас Божилов стана победител в клас Хикс 4 и трети в генералното класиране на серия Макси. Не един път сме коментирали малкия брой състезатели в серия Макси. Това на едно дълго трасе като писта Серес прави състезанието между тях доста скучно след първите обиколки, когато участниците се разпръснат по пистата. Победители в серия 3 Макси. Първи Константин Маршавелов от K2 Racing с Mitsubishi Lancer Evo 10. Втори Явор Карастоянов от Форд България с BMW M3. И трети Атанас Божилов от Ара Моторспорт с Honda Civic.
Димитър Илиев и Янаки Янакиев през 2013 година спечелиха поредната си шампионска титла в националния рали шампионат. За да усетят част от емоциите на състезателите, Димитър Илиев повози част от своите фенове с рали автомобил. За да бъде преживяването още по-силно и незабравимо, от отбора избраха макадамово трасе.